Така имаме 80 грама ризов гриц, доза протеин, боровинки, сол и канила. Тук що си взях при-воркаут мила. Сега ще направя post-workout мила. Преди съм отишъл назад. Вече ориз с сьомга, предполагам. Обаче, имам сьомга обаче. Готова, обаче няма ориз. Готов. Така ще направя ориза. 100 грама ориз, нищо специално. И да. Това май не го казах, ама не искам ръци рано, който е chill ass workout. Тъй му си изпих при workout-а. Взем това. Да. Intro workout. Без така се води. Ама, да. Intro workout shake. Студено от хладилника, много е добро. Така, беше хубава тренировка, макар че беше holy fatigue. На lateral raise направих 4 серии. Ще ми как ще рекордна, реално килограмите ми не паднаха, направих същите. Бицепс трябваше да натисна, в смисъл, направих 2 серии, байцеп кръл. Не знам дали беше достатъчно, обаче просто сиенеса ми не издържа. Не издържа. Направих по-малко килограми на това. Не, също направих същите килограми за едно повторение по-малко на байцеп кръл, обаче си просто бях толкова фрайнат. Всичко. Може би дропсета. Да, може би дропсета беше проблема. Сега като правих, нали, skull crushers и после, нали, отидох и правих close grip bench. Може би това трябва да го резна. Може би трябва да правя само skull crushers. Ще видим. Експериментирам, както казах. Нали, upper lower си го бях направил точно както трябва да се. Смисъл, обеми всичко, интенсити и всичко. Точно интенсити не е чак толкова, не мога да преценя дали поставям 1-2 RR. Обаче първа почвам да се развивам. Така. Бросплита супер забавна тренировка беше. Така че това не е точно бросплит. Реално не трябваше да правя рама. Правят бросплит. Anyways. Стана добре. Помпа беше инсейн накрая, защото беше много инсейн. Боляха ме ръцете, буквално сега като правих хамък каро. Болеше и тук, нали, това. Брахиалица. Доблето трайпода ма сейвна. Макар че, нали, още не знам точно как да го позиционирам, за да снимам, нали, перфектния ъгъл и всичко. Обаче горе да се получим. Да, това е. Само добре. Сега тък му ядох, нали, post-workout. Мила ми беше сьомга с ориз и малко бадем. Кризи. Да, това беше. Общо ето. Ай, чао.